Здравейте! Здравейте! Оп, здрасти! Здравейте! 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 Здравейте, приятели! Аз съм Мона, а това е Секс Лавче. Днес в епизода ще си говорим за това как секса, освен за удоволствие, може да доведе до най-якото нещо в живота ми. Така че от днес предавам щафетата на Мишето и съм сигурна, че тя ще се справи уникално. Успех на канала Секс Лавче! Чао от мен! Мише, ти си! Благодаря ти много, Мона. Аз съм Михаела и повечето от вас ме знаят от сериала Не така, брат и влогът Sweet 17. Ще ви разказвам истории, ще изслушвам вашите, ще ви разказвам такива, за които никога не сте си представили, че ще чуете, или пък такива, които ще ви прозвучат доста странно. В новият сезон на Секс Лавче аз съм тук, за да отговорим заедно на въпросите, които винаги сте се срамували да зададете, и заедно ще търсим отговорите. Гледайте Секс Лавче всеки петък в VBOX 7.